Здравейте! В това видео ще ви покажем комплект съдове за къмпинг на полската фирма Helicontex. Комплектът се състои от 3 части, голям, по-малък съд и тиганче. Големият съд със вместимост 1 литър с диаметър 15 см. Много удобен за готвене на различни видове храна в полеви условия. По-малкият съд е с вместимост 700 мл и с диаметър 13 см. Капакът, който също е и тиганче, е с диаметър 15 см и половина. Целият комплект тежи едва 700 грама, което го прави удобен за любителите на планинския туризъм, както и за туристите, които предпочитат почивка на море и на плаж. Всичко е много компактно и се прибира едно в друго. Както можете сами да видите. Комплект е произведен от неръждаема стомана, обработен е със специално покритие, за да може да го използвате директно върху самия пламък, върху огъня, без да се опасявате, че съдовете могат да се повредят, огънат или така нататък. Също така материалът е малко по-дебел и запазва температурата на храната по-дълго време.